Здравейте! Здравейте! Искам първо да ви задам няколко въпроса, да разкажете за вас накратко. Съвсем накратко, завършил Аграрния университет през 90-та година, докторантура приключил през 2000-та година, доцент от 2005 година, бивш декан, сега ръководител катедра генетика и селекция. Добре. Доцент Божинов, прави ли са валонците, които отказаха да подкрепят споразумението СЕТА с Канада, с приемането на което ще отворим пазара на Европа към генно модифицирани храни? Аргументът, че с това споразумение ще отворим пазара за генно модифицирани храни е несъстоятелен, тъй като на европейския пазар генно модифицираните храни много отдавна са на лице, широко разпространени и се използват в изключително много продукти. Няма нищо общо с споразумението СЕТА. Да. Знаем какви са обществените нагласи срещу геномодифицираните организми. Параноя ли е това или страховете от ГМО имат своите основания? Значи, ако слушаме медиите, имат своите основания, ако слушаме учените, ако така обърнем внимание на това, което се казват изследователите, които разбират от тази тема, очевидно няма. Съвсем наскоро това лято от живи 120 Нобелови лауреати, 112 се подписаха под петиция към зелените организации да престанат с разпространяването на неистини за генно модифицираните организми и да приемат наличните доказателства, че те са напълно безопасни, разпространяваните в момента генно модифицирани организми. Кое от двете е истина и кое е параноя, ми кажете вие. Но защо няма дебат за ГМО? Заклеймяваме го, но не знаем защо. Дебата го няма, защото имаше опит да се състои дебат през 2008-2010 година, но дебата беше заглушен от, да кажем, истеричните изяви на определена група хора, заинтересовани от това да присъстват в медиите, независимо по какъв повод. Какво показват научните изследвания по света? Как въздействат генно-модифицираните култури върху човешкото здраве и върху баланса в екосистемите? Няма доказано вредно въздействие на генно-модифицираните култури върху баланса в екосистемите. Съществуваха няколко публикации, които се опитваха да предположат такива неща, за които беше доказано в последствие, че са методически неправилно заложени, изкривени са данните, да кажем. Не всички данни, които са получени, са били представени, така че да изглеждат нещата, че има вреди, след което тези публикации им се наложи тези хора да си ги оттеглят и де-факто не съществуват доказани, потвърдени факти, които да показват нарушение на баланса. Какво се пише в интернет е едно, а какво са научните факти е друго. Доказателствата могат да се намерят и в европейската система за наблюдение на, да кажем, храните, които се разпространяват в мрежата, в които няма нито един случай да се е наложило изтеглянето на храни от европейския пазар, поради това, че са опасни и в тях се съдържат генетично модифицирани организми или компоненти. За всички други видове производства и за биологичното производство, и за конвенционалното производство, това се е налагало многократно и може да се провери, защото и биологичното, и конвенционалното производство са произвеждали опасни храни, които биха могли да застрашат човешкото здраве. Докато генетично модифицираните храни, произвеждани в Европейския съюз, до сега нито веднъж не са имали дори потенциално застрашителен ефект за човешкото здраве. Унищожават ли пчелите генно-модифицирани култури? Има ли изследвания в тази посока? Няма нищо общо. Случая с колабирането на пчелните колонии с разпространението на генно-модифицираните култури. Колапса на пчелните колонии се дължи на неправилната употреба на пестициди, пак ще кажа, и в конвенционалното, и в биологичното производство, но не и в системата на производството с генно-модифицирани култури. Има ли разрешение за отглеждане генно-модифицирани сортове у нас и за кои култури? Нито един генно-модифициран сорт в нашата страна не е разрешен за отглеждане, тъй като има мораториум мисля, че за период от около 5 години в страната никакви генетично модифицирани култури не могат да се отглеждат. В рамките на Европейския съюз единствената разрешена е царевицата с няколко варианта от различни фирми предлагани.
А има ли на пазара геномодифицирани плодове и зеленчуци, внос от трети страни, например Турция, Македония, страни на Арабския полуостров, САЩ, Южна Америка? Плодове и зеленчуци на пазара, нито в Турция се произвеждат генномодифицирани, нито от някъде другаде. Има пуснати на пазара генномодифицирани плодове и зеленчуци. Плодове и зеленчуци са модифицирани в рамките на научни изследвания, за да се видят различни видове ефекти, дали могат да се подобрят техните здравословни качества, но никъде в света няма пуснати на пазара генномодифицирани плодове и зеленчуци. Говоря от рода на домати, чушки и така нататък. В Индия се работи по отношение на генетично модифициран патладжан и се правят, първите опити да се пусне в свободна продажба. Независимо от регулациите на Европейската комисия, можем ли да сме сигурни, че правилата за отглеждане на ГМО култури и етикирането на храни с ГМО съставки в Европа и в частност у нас се спазват? Правилата се спазват. Всичко, което трябва да се етикетира, може да се провери в магазинната мрежа, така че не смятам, че има място, особено за коментар, тъй като санкциите за нарушения са изключително тежки. Провеждат ли нашите университети и научни институти експерименти с ГМО и за кои култури? Доколкото ми е известно, всички институти и университети са спрели тези изследвания, защото българският закон е формулиран по начин, който забранява и научните изследвания. Съществуват ли български генно-модифицирани сортове и на какви култури? Преди 2008 година, преди да влязат в сила забраните, с последните промени за българския закон за генетично модифицираните организми, имаше български сортове, бяха правени опити и с домати, бяха правени опити и с памук, и с други култури, но след 2008, след въвеждане на забраните, всичко това беше унищожено и беше загубено. Вие лично сте разработили ГМО памук с ген за устойчивост към някои хербициди. Какво се случи с този памук? Този памук беше разработен по желание на фермерите, които имат проблем с борбата с плевелите в памуковата култура. Тя има своите особености и изисква специфични подходи към борбата с плевелите, които затрудняваха фермерите и поради това те поискаха технологично решение. Една от възможностите беше да им предоставим сорт устойчив на хербициди, което да им помогне да решат този проблем. Сорта успя да стигне до първа година изпитване в Държавна сортова комисия, но това беше предната година, преди да влезем в Европейския съюз. С влизането в Европейския съюз, тъй като единствената разрешена култура е царевицата, памука не влиза в тези култури, опитите бяха прекратени, всичко беше унищожено, този сорт вече го няма, не съществува, не може и да го възстановим. Как виждате бъдещето на генните модификации, що се отнася до храните? Бъдещето на генните модификации е много ясно, тъй като консуматора търси все по-нови и по-здравословни храни. Единият от начините да ги създадем е чрез манипулирането на геномите. Това позволява сравнително бързо, изключително прецизно да постигнем търсения резултат от консуматора, така че в крайна сметка, поради това, че те ще донесат здравословни ползи за консуматора, ще влязат на пазара, тъй като просто пазара има такова търсене за по-здравословни храни. Дали ще бъдат по-високи съдържания на антиоксиданти, дали ще бъдат по-високи съдържания на омега-3 масни киселини, дали ще бъдат други полезни характеристики. Науката има готовност да ги даде, на пазара има търсене, в един момент двете неща ще се срещнат. Добре, благодаря ви. Благодаря ви и аз.